Какъв е този телефонен тероризъм? Знаете ли за него? Ами аз бих искал да коментирам изказването на господин Герджиков. Значи от нашата асоциация ние сме се обаждали на депутати, писали сме писма, също така сме пращали и СМС-и. И за мен е обидно, когато гражданите държат сметка на депутатите, които самите те си избрали. Сиреч, активизирането на гражданското общество по един нормален вариант, в който ние като избиратели искаме да сме сигурни, че това, което нашите депутати гласуват, е наистина съобразно с Конституцията на България, която казва, че брака е съюз между един мъж и една жена. Хора от поколението на господин Герджиков, които би трябвало да защитават като бащи и като лидери семейната институция в България, в един момент наричат хора, които стоят за семейната институция кресливи. Тук аз не мога да се съглася с него. И аз като представител на по-малото поколение бих искал хора от неговата възраст и хора от неговото поколение да застанат смело като истински мъже и като лидери и да си вземат позицията за семейството. За съжаление, аз съм разочарован от поведение като тези, които демонстрират вносителите на този законопроект. Вие изпращате ли СМС? Не, явно не съм успял да се добера до някой телефон, но дори да го направя, едва ли ще пускам СМС и просто считам, че с един СМС могат да се кажат твърде малко неща. Какво обаче очаквате? Какво трябва да направи парламентът според вас сега? Парламента, това, което би трябвало да направи, е да се съобрази със своето собствено законодателство, а именно Законът за защита от дискриминация. В едно интервю от преди няколко седмици пред вестник Стандарт, в две съседни изречения господин Огнян Герджиков заяви първо, че от една страна на еднополовите двойки не се делегират права, както на разнополовите, а в следващото изречение каза, че това не е дискриминация. Това са две абсолютно противоположни неща, които са несъвместими едно с друго и аз недоумявам как е възможно да бъде заявено това. И всъщност това беше повода за моето писмо. Сега, вие твърдите, че има закон за защита от дискриминация и затова трябва да има съжителство между мъж и мъж или жена и жена. Вие пък цитирате Конституцията, където пише, че бракът е съюз между мъжа и жената. И двамата се основавате на закони. Не. Момент, бъркате малко нещата. Значи, едно да говорим за брак, друго да говорим за фактическо съжителство. Фактическото съжителство е фактическо съжителство. Аз фактически в момента имам постоянен партньор. В смисъл, фактически наистина имам. Въпросът е законът да го признае това нещо. А института на брака, който е установен чрез Конституцията, той е съвсем различно нещо. Двете неща не бива да се примесват и тази подмяна на тезисите, която се извършва, е наистина много глупава и въпросът е дали умишлена или случайно. Тоест вашата кампания не е за признаване на гей бракове, а за съжителство фактическо. Конкретно моят проблем е дефинирането на моето съжителство т.е. отсъствието му в закона. Добре, обяснете какви практически трудности изпитвате вие, за да има нужда това ваше фактическо съжителство да бъде регламентирано и с закон. Защо да го обясня? Какво значение има? Факт ли е, че една група говорим от хора... по тази тема и всяка позиция е важна за това. Факт ли е, че една група от хора имат някакво право, а друга група от хора не? Добре, нека ви питам по друг начин. Тази разлика, от нея проистичат ли някакви практически проблеми за хора като вас? Аз ви отговорих. Това е без значение. Въпросът е, че има дискриминация, т.е. различно отношение към една група от хора. Няма значение дали проистичат от това някакви ужасно драматични последствия. Нали? Друг е въпросът какви са те. Това може да разбере всеки, който си направи труда да се разрови из сайта на парламента, да погледне какво са говорили там господа депутатите. Там много надлежно се обяснява, тъй като по този закон са работили големи специалисти, прависти, какви са ползите от това фактическо съжителство и всъщност много заблуди ще бъдат развенчани. Но моят проблем не е това дали трябва да има или не фактическо съжителство. Моят проблем е, че има различно отношение. А какви са последствията от това, че моето съжителство фактически не е признато от закона, това е съвсем отделен въпрос. Добре, в името на равнопоставеността и да няма дискриминация, защо не приемете една такава позиция? Ще обясня много детайлно. Първо, статута, така нареченото фактическо съжителство, по принцип не би трябвало да бъде в закон като семейния кодекс. Той затова се казва семейен кодекс. Той дефинира семейството, а не някаква пара форма на съжителство, която така или иначе, първо, че е безизвестна на българския народ, първо, че не се корени в нашата история и въобще в привичките и в менталитета на българина.
И второ, че ако гей-общността иска по някакъв начин техните съжителства да бъдат признати, аз ще задам въпроса, семейния кодекс ли е мястото, където те да бъдат признати? От друга страна, пък по въпроса за дискриминацията бих искал да кажа... защо да не? Значи аз не съм юрист, но защо да не? В семейния кодекс се уреждат отношенията между хората, които живеят заедно, мъж и жена, защо да не е... Тук стигаме до дефиницията на това какво е семейство. Че това е брак, това е съюз между един мъж и една жена, както е записано в Конституцията. Разбира се, цялата кампания и процедурата на гей-лобито до голяма степен общността тук в България не знае, понеже в момента ние живееме първа серия на филма. В много страни, всъщност те вече са стигнали до 10 или 11 и ние знаем, че крайната цел на една такава общност, тя е осиновяване на деца, съответно осиновяване на деца, които най-вероятно ще бъдат хетеросексуални. Тогава, моят въпрос е, тези деца, които ще бъдат хетеросексуални, реално те ще бъдат ли дискриминирани, че нямат нормален семейен живот с един баща и една майка? Но така или иначе аз не искам да се пускам в тази тема, това е предполагам, че предмет на друг дебат. По-скоро искам да се върна конкретно на семейния кодекс. Първо да попитам господин Стоянов, има ли модел? Сега всички знаем, че да кажем в Испания, в Белгия и в Холандия законите позволяват гей бракове. Има ли модел, може не се среща, може да има и други държави, където правата на хора като вас са защитени в максимална степен? Да го опишете как изглежда. Така, има няколко страни в света, където съществува такова нещо като гей брак. Има много страни по света, много повече, където съществува такова нещо като признато фактическо съжителство, регистриран граждански съюз, партньорство и така нататък. По-важното тук е, че в нито една от тия страни брака не е спрял да съществува като институт. Напротив, той се е разширил. Въпросът е, че тук изхождаме от позицията, от понятието за семейство. Значи, дефинирането на семейството като брак е малко глупаво, защото това са две различни неща. Смисъл, това са две различни понятия. Иначе нямаше да има две различни думи за тях, нали така? Семейство едно, брак е съвсем друго. Семейството като социологическо явление отдавна доста повече се разшири и вече е едно доста по-широко понятие. И именно догонването на фактите, на фактическата реалност се опитва да догони този нов закон, този нов проектотекст всъщност. Аз не разбрах от какво значи нормално семейство в изказването на господин Джоргов, нали? Каква му е дефиницията за нормално? И разликата между брак и семейство. Така. Къде я виждате? Бракът е правно понятие. Това е съюз между двама души. Правно понятие. А семейството, то дори не предполага непременно една кръвна връзка, ако говорим в някакви по-глобални морални аспекти. За някои от нас семейство са и техните приятели. И въобще това е едно много по-широко понятие, отколкото чисто правното понятие брак. Някакво правни отношения между двама души. Такава е разликата. Дебатите са започнали и вие, много съм съгласен с вас за първа и 10-та серия на филма. Обществото се развива, по тези теми ще говорим. Със сигурност. Разликата между брак и семейство според вас. Да, нека да коментирам това. Що се отнася за това какво е семейство, предполагам, че повечето от нас ще се съгласиме, че фактическата реалност на днешния ден не би трябвало да дефинира какво реално е семейство. Понеже семейството като институция е достатъчно дълго съществувало, достатъчно доказало своите плодове и достатъчно доказало кой е най-добрият формат за това какво е семейство. Сега, ако примерно някой реши да дефинира, да каже в момента наркоманията е широко разпространено явление, дайте да легализираме, понеже всъщност фактическата реалност на днешния ден е различна. Когато ние облечем в законова форма, облечем едно такова определение на семейство, което се основава на днешната фактическа реалност, всъщност ние принизяваме критериите на закона, понеже закона така или иначе би трябвало да бъде някакъв идеал, към който обществото се стреми. Само не съм съгласен с сравнението с наркоманията, което направихте, но да вземем, например, Испания. Така. Една държава с католически традиции, здрави семейни традиции. В същото време от няколко години има разрешени бракове между еднополови.